Днес сред нас имаме особено скъп гост, роден и отраснал на Изгрева. Доен, преподавател на паневритмията и невероятен изпълнител на песните и музиката на учителя. Имам огромното удоволствие да ви представя Ина Дойнова. Къде по-добре ме виждате? Навсякъде. А добре ли ме чувате? Да. Където и да слушате. Може и на стола. Може и на стола. На оля стол, до вас там седите. На оля стол. Добре. За мен също е едно събитие да дойде при вас. Не само защото сме всички голямо семейство, всички братството. Това е и мое семейство. И майка ми, баща ми имаха 2 деца, но за тях първото семейство беше братството и след това идвахме ние. Даже като малки деца малко ревнувахме, но като по-сериозни и пораснали вече не ревнувахме, а разбирахме нещата, защо са така. Днес ще ви моля да започнем нашата среща с една много подходяща и кратка молитва, която е толкова необходима за България. Ние вече доста хора я казваме всяка сутрин. Когато сте казали сутрин, нали казваме ние идваме тази сутрин да се молим. Когато е вечер, ние ходим повече към вечер, ние идваме да се помолим тази вечер. Молитвата е кратка и вие сами ще прецените колко актуална е тя за сегашното положение в България. От няколко месеца насам я открих, така да се каже, точно когато почнаха тези междуособици. Молитва за разбиване козните на лукавия. Господи, Боже на силите, в името на Христа, чрез което име Ти си благоволил да Те призоваваме, ние, Твоите чада, идем тази вечер и припадаме пред Твоите нозе. Молбата ни, Господи, да разбиеш и осуетиш замислите на всички тъмни сили на лукавия, които искат да съсипят пътя и разорят духовно и политически българския народ, между който си ни изпратил. Господи, молим Ти се, чуй и приеми молбата ни и повдигни душата на българския народ, за да не губи Твоето благословение. Амин. Много ви благодаря. Аз с голяма така радост бях тръгнала към вас. Обаче изглежда аспектите напоследък, лично моите, не са били най-блестящите. Преди 2 дена паднах по едно стълбище и се навехнах в кръка. Правихме през нощта разни полезни лапи с лук и сол и ето след 2 дена горе-долу ходя. Да, но пък вчера няколко часа преди да тръгна за автобуса, се порязам с едно страшно стъкло, което се залепило за капака на един буркан за компот. И какво се оказва, че не само, че не мога да свиря с този пръст, ами беше дълбока рана, печото го да спра, че кисни да спира, че даде една моя ученичка от паневритмията, че донесе разни лачета и така нататък. Извинявам се, че днес за планувания концерт няма да мога да ви го изпълня, така да се каже. Но пък за това може да чуете някои песни от моя последен диск, който се нарича "Обетована земя". Защото знам, че учителя и още от ученичка знаех, че той много държи да четеме Библията, всеки ден по една глава от Библията, да четем
пък и Стария завет. Но в Стария завет се спънах, бях много млада и зелена, почвам с голям ентусиазъм да чета, но какво чета? Този родил оне, он е родил оне, този родил оне, обръщам страници, този родил оне, он е родил оне, обръщам страници, този родил и си казвам, абе, Боже, аз бях ученичка. Какво ме интересува преди хиляди години, кой се е родил? И то все мъжете ги родили, а не жени. Нали аз тогава още детински така ум. Защо викам пише Стария завет, че мъжете родили, той оне. А жените къде са, нали? Те раждат. Така, затворих, забравих. Минаха няколко години, аз пак се сещам. Викам сега съм поне малко по-зряла. Почвай, да четеш едно, почвай. Почна. Същата история. Този родил он, он е родил он, той ми е родил. Пак обръщам страница. Този родил он. И по същия начин разсъждавам. Бе, какво ме интересува преди хиляди години? И то мъже ражда. Защо не пишат жени? Не е верно, не е справедливо. Така, минават години. Отивам да работя в Германия в опера. И се сещам вече, зряла жена. И се сещам. Айде сега сериозно да почнем. И отварям една беседа. И какво мислите? Ми се пада. Някои четат Стария завет и се оттекчават, защото той е родил моите мисли. Вътре, в беседата. И се падат и се питат, какво ме интересува, кой се родил преди хиляди години? Аз така се засрамих. Така се засрамих пред учителя и си казах, срамота има. Почвай сериозно да работиш. И най-накрая, миналата година се заех с задачата да изчета целият вехт, както го наричат някои завет. Някои неща много ме чуваха, някои ме възмущаваха, така нататък, но продължавах да опощам и го прочетах целия. И тогава реших да направя диск с музиката на учителя, където непременно да застъпя точно тази песен, която се нарича Обетована земя. И затова така съм кръстила моя диск Обетована земя на фона на една жарка пустиня. Вие ще я видите. На фона на една жарка пустиня аз с жарка червена роба. И когато го завърших този диск, аз много се зарадвах, защото издържах да издържа целия Стария завет. Даже по няколко пъти сега си го отварям да видя това как беше, как беше. И полека започнах да разбирам, че наистина трябва цялата Библия да се чете. И не само да се чете, а тези символи, метафори и притчи, да се научим да ги разбираме. И Христос е говорил с притчи. Учителят пък обичал да разказва разни историки, за да се развесели малко аудиторията. Така, аз съм от поколение, което за щастие съм видяла учителя в живо. Бях малка. И тая историка, безброй пъти я разказвам, историката за черешката, и може и вие да сте чули, но сега ще ви разкажа. За мен е много скъп. Било е по времето, когато майка за първи път дава на детето си да яде череши. И аз изведнъж попадам на нещо твърдо. Пу! Други червеничко нещо. Пакам. Пу! Трет. Майка ми вика строго. Беше строго. Така не се ядат череши. Аз. Как? Сега ще те заведа при учителя да видиш как се ядат череши. Хващаме за ръката, пресичаме шосето, учителя на изграда и ние сме точно се живеехме тогава и сега продължаваме там да живеем. И отиваме при учителя и аз тогава с малките кръчета цап, горе на горницата се качвам. Майка ми стана долу. И учителя седеше от другата страна на стаичката си на горницата, между мене и него праг. Прагът на стаичката. И той ме покани да седна на прага. И аз седнах на прага и видях той, че яде череши. Той ядеше в момента череши. И аз толкова се зарадвах и си казвам, сега гледай много внимателно
пак яде череши, защото после майката на тебе ще се кара. Това си го казах аз на мене си. И гледам колко внимателно. Пустълките с лъжичка, слага ги в чиниката, пак взима черешки и аз го копирам. Ядах с учителя череши. Това ми е единствения спомен с учителя, но за мен той е много скъп. Минаха години и аз като възрастен човек разсъждавам да намеря символа на тази среща. Какъв е? Няма случайни срещи. Особено с учител не може да бъде случайно. Може да съм малко дете, обаче не е случайно. И си разтълкувам последния начин, който ми харесва. Венера управлява плодовете с червен цвят. Следователно управлява и черешата. Значи черешата е венерен плод. Добре. Какво прави Венера? Венера покровителствува любовта, красотата, изкуствата. Май започвам да разбирам нещо. Значи, аз какво иска да ми каже учителя? Това, че ядахме двамата череши. Значи аз трябва да се занимавам с изкуство, музика, защото майка ми такива не беше дала детската музикална и балетна школа. Музика, ето го изкуството и да работя с любов. И като си го изтъкувах така, както на мен ми приляга и ми харесва, аз наистина до ден днешен се занимавам само с това, с разпространяване музиката на учителя и за разпространяване на паневритмията. Защото само учителя каза на едно място: аз ви го давам това божествено учение на вас. Вие сте длъжни да го предадете на българския народ. А българския народ е длъжен да го предаде на целия свят. И това е застанало в моето съзнание като заповед. То не е заповед, то е пожелание, но все пак се усеща, как да кажа, не заповеден, не императивен, но онзи благ тон на бащата към непослушните си деца. И когато разговарям с по-възрастните брати и сестри, всички, за съжаление, всички до един казват: ние не слушахме учителя. И тогава и на мен ми става горчиво, и на тях ми става горчиво. Защо не сме го слушали? Хайде аз да кажа: ти защо не се го слушал? Крайно време да го послушам. И да предадем това божествено учение на българския народ. Ние, музиканти, пък и други наши приятели, пътуват по света, правили сме много концерти с музиката на учителя. И в Америка сме ходили, в Русия няколко пъти, в Латвия, в Англия сме ходили два пъти, в Полша, къде ли не сме ходили и тук обикаляме из страната и разбираме колко е важна тази мисия, поне на нас, за нас хората от изкуството. Сега, за да не ви много отекчавам с приказки, искам да ви покажа този учебен филм в началото, защото те е 6 часа. Как се стигна до него? Когато бяхме в Америка, нашите приятели американци казаха така: не може всички американци да дойдем в България да учим паневритмия. Затова ще ви платим да направиш един учебен филм, който потърсете там, да го преведете на английски и ние ще заплатим всички разноски. Така стана, направихме този учебен филм, той се намира в интернет. Се намира в сайта, който е bensadolno.com и е в сайта, където е на паневритмията. Нали така? Там има и други курсове в паневритмията. Този, който малко ще ви покажем от него, който правихме в Америка, преведохме за тях, е учебният филм "Водещ и надойден". Сега ще представя, получите малка представа, след което ще продължим. Ще имам с удоволствие разговор с вас и да отговарям на вашите въпроси. Аз съм готова. Дали ще сменим? Това е градината на учителя. Това съм аз не се
всичко благославяш и създаваш. Оправи всичко в мен и около мен. Ела и оправи умът ми. Нека право да мисли. Ела и оправи сърцето ми. Любов жива да блика. Драги приятели, намираме се на мястото на учителя. Свещено място за нас, последователите му. Някога тук имаше китен, красив квартал, потънал в зеленина и цветя, малки дървени къщички, които надбичаха с любов от цветята. От всяка къщичка се носеше или пеене, или свирене на цигулка, или свирене на гитара. Учителя поощряваше неговите последователи до най-дълбока възраст да се занимават с музика и изкуства, особено с музика, защото музиката е дихание на нашето съзнание. От този китен квартал, от този оазис е останало това място и няколко борове, където едно време беше за нас любимата полянка, където се играеше свещения танц паневритмия, за който днеска ще стане дума. Няколко думи за паневритмията. Пан-ев-ритмия. Виж всеобщ космичен ритъм. Учителят дава по-дълбокото езотерично значение на тези три думи, които образуват думата паневритмия. Пан – универсален принцип на любовта като творец и създател. Мъжкият принцип, активният. Ева – универсален принцип на любовта като съхранител, като приемател. Женският принцип, от който е произлязло всичко живо. Първата субстанция. И ритъм, ритмия, това е онова, което тече във времето, онова, което се повтаря. Универсален принцип на периодичността, хармония на отделните части в цялото. Паневритмията е обширна наука и голямо изкуство, които тепърва ще се изучават в своята пълнота. Тя почива на следните закони. Взаимоотношение между човек и природа, зависимост между физиологичните и психични процеси, което значи, че паневритмията е един психофизиологичен акт, и съответствие между идея, мисъл, музика и движение, което именно подробно ще разгледаме и ще видите в следващия учебен курс по паневритмия. Основните опорни точки в паневритмията са Господ, природата, изгряващото слънце, а мисълта, която трябва да ни съпровожда, докато играем тези красиви упражнения, е мисълта за великото, за вечното, за разумното, за
пробуждащата се човешка душа. Отделянето на човешката душа от Бога е един от най-великите моменти на битието. Човешката душа, тази крилата гостенка, заедно с човешкия дух, са завършили своята еволюция, казва учителя. За човешката душа е говорено много и ще се говори още. Хермес Трисмегистус, например, казва: човешката душа е забулена светлина. Ако човек не се грижи за нея, тя може да замъждее и да изгасне. Обаче, ако в нея се влее свещеното масло на любовта, тя укрепва, засилва се и засиява като безсмъртен светилник. Като съвършенни, духът и човешката душа би могло да се помисли, че нямат място на земята, защото ние не сме съвършенни. Но голямата жертва на душата е именно тази, че тя се жертва, забравя, така да се каже, временно всичките свои висши измерения, за да може да бъде поставена да живее известно време в нашето физическо тяло. За съжаление, духът не може да контактува непосредствено с нашето тяло. Той се явява само един посланник на божествените идеи, които Господ ни изпраща. Посланник, но той има нужда от преводач, има нужда от посредник, който да преведе небесните послания. И това е именно душата. Духът идва и си отива, предавайки тези послания, докато душата остава в нашето тяло, принудена да работи, докато човек е жив, т.е. докато дойде момента на нейното отново заминаване към своят Отец. И така, духът, образно казано, сваля душата, докато тя минава обратния път, еволюционния, слизайки на земята, за да се изяви в едно човешко същество, тя, както казах, забравя временно своите безкрайни измерения, докато слезе в нашето триизмерно тяло. Дори и тук тя не пребивава винаги, казва учителя. Тя просто иска толкова стремително да се върне към своята звездна родина, че от време на време се измъква, обаче нишката, която я свързва, и задачата, която има тя да превежда, както казах, Божиите послания чрез духа, я остават привързана към нашето тяло. За нея нашето тяло е един затвор, но ние, като разумни, съзнателни хора, желаещи да вървим по пътя на самоусъвършенстването, по пътя към съвършенство, имаме за задача, и това е една велика задача, бих казала съвсем съзнателна, да превърнем този затвор в храм за нашата душа, където тя би се почувствала поне горе-долу приятно. Тоест, ние съзнателно да съдействаме за работата на душата, висшото аз, с едва ли не непосилната й задача да преработва енергиите на нисшото аз. Учените са установили, че когато човек умре, олеква с 30 грама, което показва, че душата, която е излетяла, има и малко материална субстанция. Тази материална субстанция е именно и дава възможност да контактува с нашето физическо тяло. Тежкият труд, който полага душата, може да се нарече от човешка гледна точка едва ли не каторжен. Но нейната задача е благородна. И когато тя си тръгне от нашето човешко тяло,
и отиде отново пред нозете на Бога, тя ще му поднесе няколко диаманта, изстрадани от нея, както бисерната мида страда, когато в нея влезе песачинка и я превръща в хубав и красив бисер. Душата е успяла да сублимира няколко най-висши клетки от нашия организъм, да ги превърне от въглен в диамант и да ги поднесе като дар пред нозете на Бога. Това, което ви показахте сега, благодарение на тази сестра, е въведението към учебният филм. Както ви казах, той траеше 6 часа. Ние сега няма да гледаме целия, но понеже не мога да ви дам днес възможност за жив концерт, ще ви пуснем няколко песни от последния диск, който, както ви казах, се нарича "Обетова на земя". След това ще разговаряме с вас и спомени, които имам или разказани от възрастни брати и сестри, които са дошли с поколението на учителя. И на ваши въпроси мога да отговарям с телефона, и така. Това е 115-тият псалом. Не на мене, не на мене. За слава Божия се казва с песната.
обетована земя. Сега искам да ви разкажа някои случки с учителя. Като предварително няма да скрия от вас, че това поколение, преходното, както го наричаме ние, тогавашните деца, сме под силното влияние цял живот на това поколение, с което учителя слиза и идва. Аз го наричам поколение от друго тесто. Днешните музиканти се стараем, правим каквото можем, но не можем да се сравним с тях. Нямаме тези качества. Нямаме тази смелост. Като си спомним през какви ли не изпитания преживя това поколение вече като възрастни, къде ни ги влачеха и по лагери, и по затвори. И разсветлина на душата им. Но ние пък осъществихме някои други желания на учителя. Ето той е мечтал да дадат един голям концерт в зала България с песните и с музиката, които той сваля от по-висшите светове. И минавало е време и те уж се са се канили, се са се колебали, времето минавало и както и за внасянето, въвеждането на паневритмика в училищата много дълго време се бавила сестрата Мира на душата й. И момента минава. Ние пък днешно време толкова концерти правим, обикаляме страната, правиме курсове по паневритмия, излизаме навънка, тези страни, онези страни, учим ги на паневритмия, даваме им концерти. Това, което учителя мечтал тогава, се реализира днеска, в днешно време. И аз искам сега да ви разкажа
един случай, който се случи с нас, дама музиканти, миналата година. Вие знаете, че миналата година беше 100 годишни, беше много празнично чествана из цяла България. 100 години от свалянето на завета на светните лъчи. И аз бех поканена в Виена. Там има една зала, която на времето Людмила Живкова е купила и е за български културен център. Не знам дали още е наша, защото австрийците преди няколко години искаха да се я върнат, даваха луди пари и обещаваха 20 години да я ползваме и след това да си я вземат. Дали се я вземали австрийците днеска, не знам, но миналата година имах щастието точно в тази зала Виткенщайн, на която бях пяла вече поне 2 концерта. Първия беше, когато учителят беше класиран на второ място, за видите българи. Бях поканена там и бях много щастлива, защото това беше една моя студентска мечта да пее в тази зала Виткенщайн, където се изнасят културни програми, изложби, има моноспектакли, концерти, сказки и така нататък. И миналата година имах това щастие да изпея концертно изпълнение на паневритмията от край до край. Никак не е лесно. От край до край. И щеше да ми акомпанират 2 цигуларки, които живеят в Виена. Но така стана, че едната имаше бебе, което щом видише майката да си вземе цигулката, веднага почваше да реве. И ние не можехме да си направим една човешка репетиция. Другото момиче, което трябваше да свири с мен, аз пея, тя свири, в момента получи някакво възпаление. Тя свирише на виола. И тя не можеше да участва. И на нас не се наложи спешно да викаме от София и от България нашата цигуларка. Не беше Йоана. Другата деца, 2 сестри. Надежда. Да, Надето Нягова. Избяга. Доде другата сестра, Радостина пианист. Цигуларката. Цигуларката дойде, заряза всичко. Знам, че работи в Габрово. И не е било лесно, обаче, що ме за делото, що ме за словото, що ме за учението, що ме за учителя, дойде момичето и нас само репетиция можахме да направим и излизаме на сцената в зала Виткенщайн. Аз пея, тя свири, втори глас. Пяхме, свирихме, свирихме, изкарахме цялата паневритмия. Че като почна онази публика да ръкопляска, и ние излизаме, кланяме се един път, кланяме се втори път, излизаме, трети път излизаме, четвърти път излизаме. Те си продължават възторжено да ни гледат, да ръкопляскат. Аз така вече малко се смутих и викам, айде, Надя, вече да се изнасяме. И те плахо се казва, качва се една жена плахо на сцената, една друга жена се качва и едната отива при мен, другата идва при мен и ме пита, мога ли да се докосна до вас? Аз викам, аз нещо не откачам, или нещо става, или нещо е станало. Но какво? И даже сега, като се сета, го изживявам. Малко се оплаших, след това си казах, ами разбирам, казвам, защото работила съм 7 години като оперна певица в Германия, знам немски. Казвам, да, защо не? И тя се докосва. И другата се докосва до Надо. И почнат и другите да се качват. И всеки иска докосне до нас, като че ли сме извънземни. И аз нямаше време тогава да разговарям с Надата. И чак когато все пак се тръгнахме, да викам, Надя, как си го обясняваш това явление? Страх е да се докоснат до нас или мечтаят да се докоснат до нас, да ни пипнат. И мислим и двете и започваме да мислим. Кой знае какво е станало, докато ние сме музицирали? Нали сме станали проводници на някакви висши енергии, които ние не сме усетили. Ние не сме усетили, но публиката е усетила. Аз не посмях да ги питам какво са усетили, но самото чувство, с което и такова страхопочитание, с което се приближиха до нас и бяха щастливи да могат така да се допрат до нас,
никога не бях изживяла. Имала съм концерти с успех и други с не чак толкова голям успех. Но този успех беше някакси невероятен. И до ден днешен за мен изглежда като някакво чудо. Изглежда, че чудото е станало за публиката. Ние просто не сме го усетили. И затова реших да споделя с вас какви чудеса стават и в днешно време. Че библейски чудеса се случват и в днешно време. Сега се сещам един случай за там 5 хляба, 2 риби, 5 хляба ли беше? Да, библейския случай. Се случи и в наше време, когато се бориха, това беше в съвсем началото на така наречената демокрация, извинявам се, че съм с гръб, дали да бъде така малко по-изписе към вас. И първият концерт, който дадахме след идването на така наречена демокрация, беше с музика на учителя, с много изпълнители и дойдоха от цялата страна и беше в Българо-съветската дружба, който срещу консерваторията. С една голяма сцена и така нататък. И предната вечер беше дошло едно семейство от, няма да кажа кой град, не е важен града, с малко дете и аз ги поканих у нас да спят. И добре. И сутринта аз гледам, имам само един хляб. Много добре знам, че имах само един хляб. Нямаше време да хода да купувам нещо друго, то повече хляб да купя. И отивам на концерт. И аз водих концерт и участвах в концерта и публиката е възторжена, защото толкова време се слуша отново музиката на учителя, оркестрантите, цигулари, пианисти, певци, всички се изявиха, всичко беше много хубаво. И след концерта доста хора, които бяха дошли от провинцията, хукнаха да гонят някакъв глад. Аз ги питам, чакайте, бе, няма ли друг глад? Не сте ли гладни? Ами има чак в 4 часа. Гледам аз обяд. И викам, айде, елате сега ви от провинцията у нас да обядвате, ще направим заедно ангелска супа, ще хапнем и тогава ще гоните влака в 4 часа. И казано решим, отиваме вкъщи, всички се заващаме, белим картофи, голяма тенджера, става супата и почваме. И аз почвам да режа хляба. Изведнъж се сещам, че това е единствения хляб. Групичката от провинцията беше доста големичка, плюс семейството. Плюс след това дойдоха още 2-3 души. След това дойде Йоанна, мъжи и детето. След това татко яде, след това и като ги преброих, през цялото време имаше хляб. Аз го рязах. Нямаше друг хляб. И през цялото време в панерчето имаше хляб. И аз не казах на никой, че ме страх, че имам само един хляб, за да не кажат, нали, ние не сме гладни, нали, обикновено в такива случаи, като видят, че нещо е кът, гостите казват, така чувстват се малко деликатно и казват, ама аз не съм гладен или нещо. Нямаше такова нещо. Дем си ние супата с хляба и хукнаха те да си хванат. Са хванали влака, това беше Казанлък, не помня, южната линия беше, доста гости. И след това аз се стъписах. Гледам, останало там някакво крайче от единият хляб. И почна да броя толкова, бяха толкова, той е доде, он е доде, той е доде. И си казвам, как е възможно? Един единствен хляб. След това си казвам, пък може и да може един хляб да стигне за толкова души. Добре, ще направя опита на другия ден. Отивам, купувам за всеки случай 2 хляба. Купих 2 хляба, обаче другия ден си другия ден. Дойдоха гости, верно, но самички изядаха, 7 души, самички изядаха един хляб. Тоест, аз бях приготвила и втори, но не стигнаха до втория, но самички изядаха един хляб. И аз си казвам, Боже, библейски чудеса стават и в наше време. Благодарим на Бога и казвам, Господи, благодаря ти, че направи това чудо. Ето го единия хляб. Риби нямаше, но пък имаше вкусна ангелска супа. Така и днешно време стават чудеса. И сега искам да ви разкажа някои други случаи. Може да са интересни за вас. Този с черешката из концерта си е лично мой случай.
Не, и Надото, разбира се, беше и тя. Беше много очудена. Майка ми, като била млада булка, и ще свърши с нашето семейство, много ми отпечава с нашето семейство, като била млада булка, много искала да пита учители дали е бременна. Защото се съмнявала. Ама едно е да се съмняваш, друго е да знаеш. И понеже била много срамежлива, не смела да го пита. Тръгва зарила всички. И едно време минавахме през Самоков, Говедарци, с разни големи камиони, които бяха били, хората, танкове, багажи и какво ли не още не. Камиона така натъпкани, в началото на гората ни сваляше. И не винаги успявахме да се качиме горе, да додат конете, да ни товарят багажа така. Но изглежда, че по времето на учителя било така, с конете, ще дойдат ли, няма да дойдат и така нататък. И вечерта се наложил да пренощуват в началото на гората след Говедарци и напалили огън. Братите и сестрите седнали край огъня, мама и тя там. И учителя край огъня и се иска да пита, се срам се и се иска поглежда го изразително. Учителя знае. И разрезала, има ли няколко праскови. И разрезала една праскова и давал по едно парче, нали, праскова на всички. И останало едно парче, което седяло на костилката. И подал на мама парчето с костилката. Тя веднага разбрала какво иска да й каже. По какъв деликатен и фин начин я отървал от нейните престъпления. Дали, не ли, дали, не ли. Колко красиво. Колко бащински. Сега да ви разкажа ли нещо друго, други случаи? Да. Добре. Значи малко ще свършим музика, малко ще говорим, докато ви омръзна. Било, още не било по времето на Втората световна война, обаче учителя имал обичай да кани гостуващи музиканти, световно известни, и в нашия салон на изгрева. И днес аз разбрах, че вашата сънародничка, голямата световна цигуларка Недялка Симеонова, е била от вашия град. И се сетих и разказах на моите приятели, където прикарах на много хубава нощ, купрени чаршафи, като принцеса. Разказах един случай, който може би вие като нейни сънародници знаете. Но те не го знаеха. Да ви го разкажа ли на вас? Добре. Значи още била малко дете Недялка Симеонова и показала изключително музикална дарба. И вещи така в цигулковото изкуство, учители казали, ние каквото можахме и дадахме, това дете е много талантливо. Идете ли в Европа, при европейските големи специалисти и цигулари, или в Америка, ако намерите пари, това дете не бива да се изпуска, защото е изключително надарено. И тръгва бащата с дъщеря си. Отиват в Европа, обхождат тези учители, онези учители, всички казали, детето е много добър слух има, много е надарено, но нашите всички професори от Европа избягаха, защото почна вече войната. Избягаха в Америка, казва, защото там им дават възможност да живеят нормално и заплати и така. И не само музикантите избягаха, и много хора на изкуството, на културата, учени и така нататък. С всичките си знания тогава отиваха. Там нямаше в Европа условия. И сега те пристигат на пристанището т.е. посъветвани от тези учители, специалисти, отиват с заем, с какво ли успяли да си купат баща и дъщеря 2 билета за параходът, който тръгва за вечерта някъде при вечер, тръгвал за Америка. И понеже имало доста време, с билетче в джоба, тръгнали в града да се разхождат. Тук се разхождали, там се разхождали, по едно време се сетили да отидат на пристанището и какво да видят.
Кораб бил заминал. И без тях. Сега това беха последните ми пари. Ами сега изгоряха билетите ми, ами сега колко нещастни плакали, тръжкали се, тръжкали се нещастни. И толкова били щастливи, когато чули, че параходът Титаник потънал. А те имали билети за Титаник. Кажете сега, че няма Бог. Кажете, че няма промисъл. Трябвало да бъде спасено това младо момиче, защото аз съм изслушала един път концерт, макар че бях малка. Изключителна цигуларка, изключително гениална. Обикаляш се след това света, стана световна. Как няма да е спасено? Верно, толкова загинали Титаник, останали са някои живи. Това детенце с баща си трябва да изпусне парахода. Знаете ли го този случай? Не. Покъртителен е, нали? Покъртителен. Сега се сещам един брат от тези братя, за които ви казах, старите братя, разказаха на младите младежи, като нас, младите същества, свои опитности, които не винаги са за подражание, а по-скоро за урок на този, на когото се разказва. Ние сме наобиколили Чичо Славчо Славянски, бехме на Рила и той каза: деца, искате ли да ви разкажа нещо, където аз се чувствам и до ден днешен виновен? И ние сядаме тихо и слушаме. По времето на Втората световна война. Нали, там и България обявява война на Германия. И почват бомбардировките. Учителя повиква Чичо Славчо, който е единствен имал лека кола, и още един брат имаше кола, брат Папазов, той е така по-състоятелен, имаше манифактурен магазин. Обръща се обаче към Чичо Славчо, защото Чичо Славчо беше една широка душа, обичаше всички деца, не само своите, и беше един такъв слънчев човек, но може би бил малко несериозен или малко ноншаланс, така. Както и да е, учителя го вика сериозно и му казва така: Слави, можеш ли в еди кой си час да бъдеш тук с колата? Трябва да заминеме за Марчаево с брат Боев и още двамата на брат. И той обещава. На уречения час и минута учителя с бастунчето, брат Боев и не знам още кой е бил, чакат да дойде Чичо Славчо. Да, но него го няма. Минават 5 минути, минават 10, минават. И учителя настръхнал вече. Гледа часовника и все повече и повече се вижда по лицето му, че хич не е доволен, че братът закъснява. Най-накрая той се появява, започва да се оправдава и така нататък и така нататък. Качват се те на колата и в средата на София почва масирана бомбардировка. Учителя се съсредоточава и те минават през цяла София недокоснати. Можете ли да си представите каква енергия и усилие е употребил учителя, за да спре бомбардировката? Ето, като го ни разказваше това Чичо Славчо, ние всички си казахме: ето така не бива да постъпваме. Толкова учителя е държал на точността, ама толкова е държал на точността, че беше поставил един брат, един от нашите най-големи астролози, Иван Антонов, на когото ние децата му викахме Антон Салонски. Защото пазеше салона никой да не закъснява. Седеше на вратата и никой да не закъснява. Да, и приличаше, може би е бил Зодия Лъв, защото физически приличаше на Лъв. Една развяна коса, много гъста, вечно намръщен, сериозен. Децата така за нищо ги нямаше. И пази салон. И един ден пристига не някой друг, ами
сподвижницата на Славейков. Как се казва? Маро. Да. Тя е била придворна дама. И представете си сега придворната дама пристига с дъбелените рокли, с шапката, с чадърчето, както си му е реда. И се запътва. Обаче той се изправи и каза: не, ти си закъсняла, няма да те пусна.